Започват минутите за спорт по ЕТВ. В днешното издание на Спортна зона отново ще ви покажем последните новини около местните клубове, техните успехи и не чак толкова добри представяния на спортната сцена. Вижте сега акцентите в предаването. Хасково 2012 се върна на победният път. Баскетболистките разбиха тима на Берое. Арда Кърджали е на полуфинал в шампионата след две победи срещу Пирин Разлог. Девойките на хандбалния в Хасково спечелиха сребърните медали от Купата на България. Започваме с репортаж за победата на Хасково 2012 над Берое. Баскетболистките на Елена Станкова записаха категоричен успех като гости на Старозагорски с повече от 20 точки разлика. Хасково 2012 започна с победа след подновяването на шампионата. Като гости в Стара Загора, хасковлийки се справиха без особени затруднения с финалиста за Купа България Берое. През целият двубой тимът, воден от Елена Станкова, бе този, който определяше ритъма и заслужено баскетболистките се поздравиха с успех. Победата бе категорична. Резултатът 52-74 е достатъчно доказателство за това. За Хасково 2012 Лия Галдере отбеляза 21 точки, като добави 8 отнети топки, 10 борби и 5 асистенции. 20 точки и 7 борби записа Мея Тирера, 13 точки и 8 борби Ралица Нанева. За Берое най-резултатна със 17 точки и 5 борби бе Радослава Бачварова, а 10 плюс 9 добави Анна Римпова. През целият двубой ние дирижирахме темпото. Този мач доказа, че на Купа България 2016 имаше тенденция срещу отбора на Хасково 2012. Това вчера бе признато и от дежурния представител на Българска федерация баскетбол, но нека се фокусираме върху мача. Играхме изключително силно и динамично в защита, което ни позволи да реализираме и нашите нападения. Казахте, защита също това ли беше тренирано след Купа България, тъй като там няколко пропуска се бяха видяли в защита? Ами, тренирахме общо взето всичко. Наблегнахме на физическата подготовка, което ни позволи и да демонстрираме и да държим едно високо темпо от началото до края на матча. След победата Хасково 2012 продължава да е на върха в класирането заедно с Монтана 2003. В изминалият кръг Монтанки победиха трудно Дунав с 80-77. В следващият кръг Хасково 2012 е домакин на Нефтохимик 2010. Матчът е на 18 март. Това означава, че домакините ще имат по-малко време за възстановяване след двубоя с Берое. Ще имат предимство от това, че ще са доста отпочинали за сметка на нашата натрупана умора от Купа България и изгъстената програма, която вие казахте, но да не забравяме, че тази година нямаме загуба в зала Дружба и се надявам тази тенденция да продължи. Отборът на Арда Кърджали на полуфиналите в волейболната Суперлига. Тимът постигна две победи срещу Пирин Разлог и заслужено премина в следващата фаза от плейофите. Репортаж и отзиви след края на оказалия се решителен втори матч от серията, вижте сега. Отборът на Арда отстрани Пирин след две победи в четвъртфиналните плейофи на Суперлигата на България. След като записаха успех с 0-3 като гости в Разлог, кърджалици постигнаха победа и у дома с 3-1. Така се подпечатаха билетите за полуфиналите в първенството. Вторият двубой от серията с Пирин бе доста оспорван. Матчът започна по-добре за гостите, които поверяха с  на 1 гейма. Първата част завърши 23-25. Последва изравняване след 25-18 за Арда. Домакините успяха да вземат и следващите две части с 25-23 и 25-17, а с това и матча. Следващият етап отбора на Арда ще играе с Монтана, който пък отстрани ЦСКА след две победи с по 3-2 гейма. Господин Халачев, коментара ви след така тази страда на победа тук? Но все пак победа. Арда на полуфинал, което се случва вече за втори път при мен и мисля, че момчетата напълно заслужават този полуфинал. С какво победихте днес? Почна с гейм аванс за гостите. Все пак успяхте да обърнете публиката, помогна, разбира се, но отбора показа, че заслужава полуфинала. След първия матч, който победихме в Пирин Разлог, там играхме освободено, защото нямаше залог. Днеска залога беше полуфинал. Имаше известна доза напрежение в момчета, защото много искаха да победят. И това до някаква степен доведе до загубата на този гейм. Но мисля, че след това влезнаха в ритъм, имаха голямо желание, показаха го и победиха. Полуфинал с Монтана ще е наистина и напрежение, и голям заряд. Два отбора, които заслужават да са на финала. Все пак останаха само 4 отбора. Там слаби отбора ни попадат. Така че няма да е лесно, но няма невъзможни неща. Повече мачове ще има 3 от 5 този път. Разбира се, преди всичко да сме живи и здрави, да нямаме контузии. Оттам нататък мисля, че можем да се преборим.
Арда Кърджали бяха по-подготвени от нас в финалната плейоф на серия, така че заслужено продължават напред. Мисля, че ние емоционално се изразходвахме в матча срещу Добрич и някак си не можахме да се събереме след това. Оставаме на волейболна тема. Сезонът за Раковски приключи след втората загуба от Левски в женското първенство. Матчът реванш от четвъртфиналите бе в Димитровград, където домакините загубиха с 1-3 гейма. След отпадането от турнира за купата на страната, Раковски приключи участието си в шампионата. Димитровградчанки имаха трудната задача да играят с Левски. Първият матч загубиха като гости с 3-0. Реваншът бе в Димитровград. Пред собствена публика, волейболистките на Раковски показаха добра игра и се представиха достойно. Все пак по-опитният и по-класен тим на Левски се класира на полуфиналите. В Димитровград матчът реванш започва с гейм за Левски 11-25. Следващият гейм домакините показаха добра игра и бяха равностойни, но резултатът отново бе в полза на гостите 21-25. И когато столичанки си помислиха, че ще вземат нова лесна победа с 3-0, домакините показаха, че няма да се предадат без бой. Раковски намали след като спечели третият гейм с 25-23. В четвъртият гейм играта отново бе доста оспорвана, но след 21-25 в полза на Левски, столичанки спечелиха с 1-3 гейма и се класираха за полуфиналите. Господин Ташев, коментар за матча. Доста интересен се получи. Последен домакински, така последен за сезона. Наистина зарадвахте вашите фенове. Еми да, последен се оказа. Можеше да се случи нещо, но просто не издържахме. Пак психиката, младостта, неопетността си, последните точки се оказа влияние. Не издържахме, но момичетата играха много добре, са много доволен. Мисля, че и публиката, която беше тук, също остана доволна. Почнахме от начало плахо, много дезорганизирано, все пак Левски е срещу нас. Успяхме така да се съвземем и се получи един за мен много хубав, много добър матч. И благодаря на момичетата, благодаря на хората, които нагледаха. Смятам, че залата беше добре, така обстановката беше добра. Петър Ташев обобщи на кратко представянето на Раковски в дебютният сезон. Ние тръгнахме с ясната мисъл да играем добре, да се задържиме в групата. Нали, на този етап това беше целта. Мисля, че се получи, направихме добри игри, имаше и не толкова. Но това е на този етап, на сегашното състояние на отбора е това. Мисля, че от това повече нямаше какво да се стигне. Спорен матч стана. Поздравявам момичетата на отбора на Раковски и Димитровград за борбата. Радвам се, че успяхме да победим. Яхте малко се получи изнервена в наша страна. Отпускане може би. Но все пак се радвам, че успяхме да съберем и да победим 3-1. На полуфинал Левски ще играе с Казанлък Волей. Казанлъченки продължиха напред след 2-1 победи в четвъртфиналния плейоф срещу Бургас 2007. Другия полуфинал ЦСКА Марица, все пак със сигурност, ако се класирате на финал, ще бъде оспорван финала. Смятате ли, че ще успеете също да вземете купата тази година? Нека първо се концентрираме върху това да се класираме на финала. Сега видяхте в Шумен за турнира за купата, груповата фаза се получи един доста оспорван матч с отбора на Казанлък. Няма да ни е никак лесно срещу тях, особено в тяхната зала, подкрепени от публиката, там играят по-мотивирано, по-новито. Но така, концентрираме се първо върху подготовката за тези мачове и с това ще мислим за финал. Казахте купата, всъщност двата фронта продължавате. Трудно ли ще бъде така на отбора, се точи на двата фронта и доста повече мачове също? Не, значи ние вече сме се класирали за финалите на купата. Все пак това са два мача, полуфинал и дай Боже финал. За купата няма да е трудно, защото това винаги са били целите на Левски. Искаме всяка година да играем финал и за купата и за първенството. Хандбалистките на Хасково спечелиха сребърните медали от Купа България. Турнирът за девойки до 14 години се проведе в зала Спартак. На крачка от златните медали останаха младите хандбалистки на Хасково. Водените от Ирина Миладинова и Антуанета Вълкова състезателки се класираха на второ място пред собствена публика. Домакините стартираха ударно с две победи в групата срещу Левски Стражи с 26-17 и срещу Панагюрище с 22-20. Така хасковлийки се осигуриха място на полуфиналите. В третият си матч от груповата фаза домакините загубиха от Дунав Белене с 28-17. В спор за място на финала Хасково победи Бъки Габрово с 29-21. За златните медали домакините отново се изправиха срещу Дунав Белене, които пък отстраниха на полуфиналите отбора на Мартен. Финалният матч стартира равностойно.
Гостите обаче постепенно започнаха да трупат аванс. В крайна сметка отбора на Дунав спечели с 41-25 и вдигна шампионската купа. За Хасково останаха сребърните медали. Бронзовите отличия спечели Бъки. С 84-те си попадения голмайстор на турнира стана хандбалистката на Хасково Василена Шомова. Тя попадна в идеалният отбор заедно с отборничката си Симона Кънчева. Продължаваме с хандбалните новини. Мария Димитрова получи повиквателно за националния отбор на България за предстоящите квалификации за световно първенство за девойки до 21 години в Русия. Срещите от квалификационната група на България ще се играят в Чехия. Една от най-добрите хасковски хандбалистки Мария Димитрова бе повикана в селекцията на треньора Веселина Златева за предстоящите квалификации за световно първенство за девойки до 21 години. България е в една от трудните групи от зона Европа. Националният ни отбор ще спори за място на финалите с Литва, Чехия и Германия. Само първият от групата ще намери място на финалите. За мен е първо голяма чест, голяма гордост, че представям хандбален клуб Хасково. Все пак тежестта на националния екип е голяма, надявам се да успея да я удържа. Трудна ли ще бъде задачата? Само първият от група с така големи отбори се класира за голямото първенство. Група с Литва, Германия, Чехия. Безспорно задачата ще е много трудна, понеже Българска федерация хандбал няма и особени средства да направи лагер, но смятам, че можем да се представим достойно. Също срещу кой ще бъде така най-трудно и най-лесно, ако можем да кажем? Ами конкурентите са наистина способни и мисля, че отбора на Германия ще е на много високо ниво. Ти възстанови ли се от травма преди известно време, получи една контузия при мач на жените? Ами да, възстанових се в общи линии, но най-важно е, че съм мотивирана и че се върнах според мен още по-силно. До 21-ви са също с квалификациите в Чехия. На 20-ти Хасково посреща Шумен. Първенството на жените отложен матч. Няма да може да помогнеш на отбора? Ами не, няма да мога да бъда полезна на отбора, но те ще се справят и без мен. Димитрова похвали по-младите хандбалистки на Хасково, които спечелиха сребърните медали в турнира за Купата на България за девойки до 14 години. Малките ни състезателки са много способни, дадоха повод за гордост на клуба. Няма да са първите, няма и да са последните, имаме много надежди. Българският отбор заминава за Чехия на 17 март. Срещите от квалификационната група ще са в град Хедонин. Два медала за хасковските борци на международния турнир по свободна борба за момчета Злати Динев Ройдев. В Галабово шампионска титла завоюва Страхил Юриев, а трети се класира Мерт Юлианов. Златен медал за хасковският клуб Ангел Войвода спечели Страхил Юриев при участието си в 15-то издание на международния турнир по свободна борба за момчета Злати Динев Ройдев. Възпитаникът на хасковската школа записа 4 победи на турнира в Гълъбово и се заслужи титлата в категория до 66 кг. На полуфинала Юриев надви украинеца Виктор Трупанец. В битката за златото пък се справи с Диан Великов от бургаският клуб Продан Гарджев. Страхил Юриев защити титлата си от републиканското първенство, стана първи 66 кг. Много хубава среща и хубав, красив финал направиха с Бургас. Бронзов медал за Хасково донесе Мерт Юлианов. Той се класира трети в категория до 59 кг. В същата категория Кристиян Янков загуби още на старта и остана извън борбата за медалите. 6 медала на турнира в Гълъбово спечелиха състезателите на спортен клуб по борба Димитровград. Шампиони станаха Рухан Расим в категория до 38, Никола Нече в категория до 42, Божидар Динев в категория до 53 и Стилян Илиев в категория до 59 кг. Бронзови медали спечелиха Стоян Георгиев при 38 и Георги Иванов при 85 кг. Божидар бе определен за най-техничен състезател на турнира, а Рухан взе купата Злати Динев Ройдев. 8 медала спечелиха хасковските бадминтонисти при участието си на държавното лично първенство за юноши и девойки до 17 години. Шампионатът се проведе в Хасково. 3 от медалите, до които стигнаха хасковли, бяха в надпреварата на сингъл при юношите. Тихомир Петков игра финално, загуби и остана със сребърния медал. На трето място се класираха братът-близнак на Тихомир Мартин Петков и Атанас Тодоров. Братята Петкови спечелиха среброто на двойки. При девойките Венцислава Сакаджийска се класира на трето място на сингъл. Сакаджийска обаче имаше поводи за радост на преварата на двойки-девойки. В тандем с Калина Спасова спечелиха титлата. При смесените двойки Мартин Петков и Венцислава Сакаджийска спечелиха среброто, а бронзови медали завоюваха Тихомир Петков и Калина Спасова. Мартин и Венцислава ще участват на Европейско първенство за юноши и девойки до 17 години. Футболният отбор на Димитровград продължава с победния си ход. В матч от 21-ви кръг тимът записа успех на Траковски с 1-0.
Димитровград записа четвърта победа от началото на пролетния полусезон в В-Югоизточна група. Тимът, воден от Христо Георгиев, се справя с минималното 1 на 0 с Раковски. С този домакински успех Димитровград натрупа 47 точки и измести Загорец от втората позиция във временното класиране. Загорец обаче с мач по-малко. При победата на Раковски единственото попадение за Димитровград отбеляза Недялко Хубенов в 35-та минута. За голмайсторът началото на пролетния полусезон е повече от добро. Хубенов има 6 гола в 4-те мача. В същият кръг от шампионата двубоят на Свиленград с Асеновград бе отложен. 22-ри кръг Димитровград гостува на лидера в таблицата Несебър. Свиленград са домакин на Ураган Бояджик. Завършваме днешното издание на Спортна зона с няколко думи за бокса. Състезателят на боксов клуб Хасково Станимир Делчев се класира първи в категория до 56 кг на държавното първенство за младежи. Трети в категория до 81 кг завърши Валентин Костадинов. С тази новина се разделяме. Вие останете с програмата на ETV. Довиждане и до нови срещи!